Че разбрах, че премиерата в България на Секс и града 2 минала доста по холивудски. Ама искам да ми разкажа, защото аз бях на едно друго събитие и не можах да беше по холивудски. Целият ни ден мина в един салон за красота, в който ни разкрасяваха, гримираха, правеха ни косите. Я виж ти. Тук съм без грим, само с някаква очна линия. Ива беше Саманта, така преобразена като Саманта. Аз бях Кари. Кари Брачо. Това е Жени, която беше Миранда. Чудеха се дали да й направят червена коса или не, но в крайна сметка решиха, че няма как да... Тук, както виждаш, аз не мога да не пипна нещо и да не съдействам. Анелия не виждаме, тя е Шарлот, Анелия Попълк певицата, но някъде се крие. Даже ни я навиват на буклички, Анелия изправят косата й. Слав беше гримьора, който направи грима. Сложи ми... Аз знаеш, че не обичам да слагам много грим, той се съобрази с това да не ми слага много фондиотен и пудра, за сметка на това ми сложи едни миглей такива, дето пърхах като пеперудата, която беше на лаптопа, който беше спечелен по-късно. Така. Тук виждам червенки, съвсем... Червенки, съвсем по холивудски се идва. Моята визия беше, всички бяхме облечени от един магазин, с обувки от един магазин. Тук пристигаме с лимузината, познай кой е Тузара. Това сега да питам кой е Тузара. Кой си мислиш, кой обичаш ти много у нас? Български певец, който много обичаш. Той беше и миналата година. То Тузара не се сменя всяка година. Тузара не може да. Ето го Тузаря. Ето ги вече преобразени, Ива като Саманта. На голям късмет сте имали в този Тузар, да ви кажа. Защото онзи във филма не е много. Ето ти една Саманта, ето ти една Миранда. Така. Да. И ето ти Миранда, всъщност Шарлот беше преди маничко. И ето ти една Лудакари. Браво, Боби, страшно. Ема и Тузаря ни е страшен. Орлин Горанов е фантастичен. Само погледни. Това е положението. Гледахте ли филма после? Гледахме филма после, сега ще ти кажа... Чакай малко само да те прекъсна. Моето мнение, сега гледайки тези кадри, е, че ти наистина най-много се доближаваш до образа на Кари във филма. Ама те казаха, че ще ме вземат за трета серия, защото тя нещо остаряла. Аз понеже се подмладявам всеки изминал ден. Така. Виж сега, това е лаптопа, който е великолепен. Истината е, че ние трябваше да теглим наградите. Аз вървя към това, защото това ми беше най-интересната част от вечерта. Трябваше да теглим награди. Награди имаше много за тези, които са дошли на премиерата. Лаптопа беше голямата награда. Той е фантастичен. Той е толкова голям на половината на тази папка с тези пеперуди. Една голяма купа с номерца и с имена. Да, това има. Което аз трябваше да бръкна и да извада името. Познайте кое име изтеглих. Аз разбрах. Бъркам, ваде и не мога да повярвам. Гледам Кремена Халваджиан, не мога да повярвам, че... И си казвам, българина, както и без това е мнителен. Дали ще... Ето го лаптопа, фантастичен е. Да, но аз всъщност бях с затворени очи. Слава Богу, направих това, така, за да играя някакво театро. Да. Реших, чакай, сега си първо надникнах, пък после бърках, затворих си очите. Дано това поне ги накара да... Знаеш ли, случайно този лаптоп е попаднал при Кремена, защото тези пеперуди, знаеш, това е нейното... И мога да се гледам така, като погледалата, това ми харесва много на мен този лаптоп, но това ми е любимата част на лаптоп. Гледай. Добре, затваряй лаптопа, защото искам да ти кажа още една важна новина. Не, млъчни, аз ще говоря сега. Ти си Джуджи Нюс, това е моята рубрика. Аз се опитах да избягам преди това с него, обаче не ме спрях. Слушай сега, нали